9.41 минути. Добро утро, България, където и да си. 7 август, понеделник. Ще си говорим в следващите минути с две прекрасни дами за кариери в България. Защо не? Защо не, уважаеми слушатели, уважаеми уеб-телевизионни зрители? Кариера в България, защо не е най-големия кариерен форум за българи с опит в чужбина? Целта на форума е да покаже на сънародниците ни, придобили най-различен опит, професионален или образователен, някъде навън, да дойдат и да се реализират в България, пък и да намерят среща с евентуални работодатели под най-различна форма. Да ви представя моите гости. Мариела Станулова, тя е един от организаторите. Добре дошла. Добре дошли. Заваря ли? Малко по-близо до микрофона. Ти вече трябва да имаш опит от плюс един и така нататък. Да. И Злателина Бежева, която... Добре дошла. Благодаря за поканата. Която е илюстрира идеята на форума Кариери в България. Защо не? Ами да, защото то всъщност и за двете важи. И двете сте придобили своето образование и опит в чужбина, пък сега сте тук. Да, така е. Кога, Мариела, започнем с това? Кога започва форума? Форума започна, когато няколко човек се върнахме 2008 година и всъщност осъзнахме, че има много други като нас, които искат да се върнат и всъщност няма такъв мост, който лесно да ни свържи с работодателите. И в средата на финансовата криза, когато всеки ни казваше абсурд, никой не назначава в България, ние стартирахме кариерен форум. Иначе като време, чисто географски, физически, сега септември? Да, сега на 5 септември е десетото издание. Десетото издание, да. Юбилейно. Точно така. Има ли, със сигурност има, защото сме говорили, ние сме медиен партньор, Дарик Радио, че всяка година има повишаване на броя на желаящите да участват и от едната и от другата страна. Тази година какви са очакванията? Да, тази година очаквания са, ще имаме пак над 100 фирми и над 1500 кандидата, които си търсят работа. Имаме супер интересна програма с страхотни лектори междувременно, която също правим, така че да вдъхновим хората. Тоест, това не е просто да дойдеш да се срещнеш с 5-6 работодатели и да размениш 5 CV-та, а целта е все пак наистина да се запознаеш с реализирали се хора, да обмениш опит с тях. Много хора така си намират партньорства, дори не за хора, които изцяло си търсят работа, ми приемат готина идея и в последствие си намират партньори, с които да я реализират. Да, то всъщност това е общност на хора, които мислят в една посока и намират, да, както каза и ти, партньорства и защо не е финансиран. Абсолютно, и това се е случва междувременно. Миналата година имахме такъв случай, в който един от лекторите ни предложи финансиране на човек, с който се бяха заговорили 10 минути. По време на форума се бяха харесали, в последствие той го финансира. Така че има и такива истории, наистина, които се случват. Какъв е профила на от едната и от другата страна на работодателите, компаниите и фирмите и на кандидатите? Тоест, то не са кандидати, ами по-скоро хора, които желаят да се срещнат. Работа, да. Фирмите са най-разнообразни, естествено повече са международни, които си търсят хора в финанси, маркетинг, много IT фирми има, разбира се, тъй като там има най-голям глад, много инженерни компании има също. От гледна точка на кандидати, най-търсните специалности през всичките тези 10 години са почти винаги едни и същи. Менеджмент, консултантски, финанси, IT, това са най-търсените специалности. Това, което супер много ни радва, направихме анализ на данните за последните 10 години, понеже аз съм малко математик и много обичам да ровя в данни. Малко. И всъщност установихме, че последните години има страшно много засилено търсене към сектори като образование, НПО и публични услуги, което супер много ни кефи, защото означава, че все повече хора искат да се върнат и да се реализират в такива сфери, което е страхотно, всички има нужда точно това да се развива. Добре, Злателина, към теб сега. Ти не си от IT сектора? Не съм. Ти се занимаваш с нещо на пръв поглед много прозаично, а именно затваряш зимнина. Абсолютно. Само не. Да кажем, да, че ще покаже нашия режисьор сега твоята продукция. Много си прав. Първо искам да кажа две думи, ако може, за форума. Може, разбира се, да. Защото, както каза ти, аз не съм от IT сектора, по образование съм финансист, занимавах се с инвестиционни финанси и всъщност техният кариерен форум е абсолютно невероятно важен за всички българи, които са по света и искат да се върнат в България, да разберат какви възможности има тук, какво се случва и научаваш адски много, наистина. Аз също по този начин си намерих първата работа в България, макар че не беше в финансовия сектор. През форума, така? През форума, да, попаднах на интересен стаж, който минава през всички нива в една фирма, в FMCG сектора, бързо оборотния сектор. И ми беше много полезен този стаж, за да започна това начинание, което си е стартъп с моето семейство.
Наистина идеята не е нещо... Не е нещо уникално. Революционно. Да, не променяме със сигурност света за сега. За сега. Но това, което мога да кажа към много хора, които искат да започнат някакъв собствен бизнес или семейен бизнес, е, че не е нужно да откриват топлата вода. Могат просто да надградат нещо, което вече съществува и да дадат своя нюанс, да го направят собствено и така да го развиват. Какво представляват тези сокчета, смутита, така модерно сега да се казва, които са пред нас? Да, значи, докато живях в Америка, много консумирах такива продукти. Там има изобилие от такива смутита, сокове, които са 100% от различни продукти с добавки, които са супер храни. Това е всъщност и фрудада. Свежо пресовани плодове и зеленчуци в бутилка, които играят ролята на закуска в движение. Докато нямаш време да си направиш смути вкъщи, да го обогатиш с чия, с растителни протеини, да добавиш и други супер съставки, като чай, може да добавиш овес, ако искаш да е по-хранително. В случая това, което прилича на зрителите да не се бъркат на мъстърд. Да, всъщност. Горчица, да. Всъщност е с чия. Да, това е с манго, маракуи и с чия. Да. Значи, по принцип, българите се водят скептични към нови неща, но това смути се посрещна много добре. Хората бяха запознати вече с лечебните сили на чията. Да. И много има голям интерес към него. И затова в момента подготвяме още едно червено смути с чия. Чудахте се кой ще ни гледа. 47 души има в момента на линия. Супер. И поздрави от Канада ни гледа, Теодор. Това е силата на социалните мрежи, че стигаме веднага до най-различни хора. Да. Някой ще си каже, това момиче е учило в Съединените щати, инвестирало в образование, финанси, не знам си какво, и си дойде в България да прави сокчета. Нали? Доста често това се чува. Всеки сам трябва да си избере своя път и това, което иска от живота. Аз се върнах в България да изпреваря този въпрос, за да изграждам себе си до някъде. Същата причина, поради която и заминах. Тя ме върна и обратно. И тук всеки има възможност, и всеки завърнал се, има възможност да изгради себе си по един необикновен начин. Верно ли е това? И двете ми кажете сега. Аз нямам този личен опит, но с много хора, които се виждаме покрай проекта ни 40 до 40 и покрай партньорството с форума, отивайки да получат своето образование или да пробват друго развитие живота си, българи в чужбина, където и да е по света, връщайки се и наблюдавайки средата отвън тук, казват, че тук има много и много повече възможности да развият идеите си. Абсолютно, да. Смисъл, аз съм малко като социален предприемач, т.е. аз си търся проблеми, които да решавам, и нали, това, което се оплакваме, че има проблеми, това ти дава и възможности. То е просто различната страна на монетата. Малко дали ще избереш да мрънкаш или ще избереш да направиш нещо и от това да решиш проблем или бе да изкараш пари. Така, че е най-същото. Тоест и двете. Решавайки проблеми, изкараш и пари. Да, не е да. Абсолютно потвърждавам това. Много хора си мислят, че в България, нали, може да намериш успешна кариера единствено в определени сектори, но ако искаш да си предприемач, тук е едно огромно поле, в което може да създаваш нови неща, да копираш идеи от други места и да ги правиш пригодени за българския пазар. И може да решаваш много проблеми, така че тук виждам огромни перспективи в тази сфера. Не, аз си мисля, че и друго, че и от тук може да атакуваш световния пазар. Абсолютно. Сега преди малко прочетох в Капитал за една компания, която се продава за 35 милиона. Вайант. Ма е създадена от българи. Създадена от българи, въпреки че е регистрирана в Штатите, е създадена и тук. Абсолютно. В София има офиса и прочее. Поздрави от Хавай. Честито. Благодаря. Честито. Да. В Хавай, сега не знам какво. Какви смутите има в Хавай? И конкретен въпрос от Румен Хаджиев. Къде могат ли някъде да се намерят? Фрудада е бранда, само да кажем. Могат да се намерят във всички големи магазини, като Фантастико, Била, Калфан. Те са много добри наши партньори. Там смутите се намират в хладилните секции при плодове и зеленчуци, както и на по-малки здравословни места, където собствените са отворени да повярват в нас. Лесно ли се съхраняват? Съхраняват се в хладилник. Да.
и трайността колко е на нотка? Трайността е около 2 месеца. Начинът, по който се запазват все още свежи и хранителни, е чрез пастеризация. Това е леко затопляне на самия продукт за 15 секунди. Това е нещо, което ни различава от други компании, че за по-кратко време и на по-ниска температура от точката на варене и така нататък. Тоест, това не се вари като компот в никакъв случай. Това позволява да се вакуумира капачката и след като се вакуумира капачката, вътре продукта си запазва качествата. Добре, да кажем, че ти развиваш своя бизнес в момента, това са смутите. Да, вече разбирам повече, отколкото когато започнах. На този етап ще ти е полезно ли да участваш в форума, да търсиш пак някакви други неща, партньорства, други насоки на този бизнес и така нататък? Абсолютно. Значи, като вече като един начинаеш предприемач, все повече оценявам колко е важно да имаш един широк нетворк от хора, които ти дават не само, нали, вдъхновение, кораж, но и са ценни в много отношения, които може да са ценни за развитието на твоя бизнес. От друга страна ще се радвам да споделя своя опит с връщането ми обратно с други хора, които мислят това нещо или вече са се върнали, защото аз постоянно търся, върнах се от все пак 7 години прекарах в Америка. Да, тоест, доста време. Пътя обратно не е чак толкова лесен. Със сигурност е много интересен, но не е толкова лесен. А докато беше в Америка, завършвайки образованието, там си работила, нали? Да, работих 3 години в сферата на инвестиционни финанси. Това си ми беше мечта, докато бях там. И много интересно как изведнъж си промених мнението. Но това си ми е черта. Мнението за кое? За бъдещето ми. За да, за кариерното ми бъдеще. Да. Ами, много ви харесват момичета и вашите истории. А отворено ли е все още за подаване на участие? Да, абсолютно. До 5 септември си отворено. Къде могат да погледнат нашите слушатели? CareerBulgaria.com. Имаме си супер елементарна регистрация с CV. Тя е абсолютно безплатна, но просто всички работодатели изискват да докажем, че хората са имали опит или образование в чужбина и ние ръчно проверяваме всичко. Добре. И всъщност срещата е къде? 5 септември? В Интерекспо център. Целият ден, вечерта продължаваме дори с автърпарти. Така че ако някой не успее, има поне автърпарти за работещите. Добре, 10 годишните нещо по така. Има много по-така неща. Включително Европейски парламент за първа година подкрепи събитие в България. Тоест ние сме под патронаж на Европейски парламент, което не се е случвало към момента. А да ли говорим, че ни предстои европредседателство от тази година? Да. Интересувате ли се и двете от политика? От това, което случва. Думата политика не, но да. Като цяло от значението и да. От какво бихте измрънкали? Мрънкам от това, че хората мрънкат и не правят нищо. Не ми харесва това, че се оплакват, но никой не се замисля да направи нещо. Злателина, ти? Абсолютно същото мнение. Сам и аз. Това, че хората абсолютно някакси повече се оплакват, отколкото да споделят малките хубави неща, които им се случват постоянно. Има промяна в това отношение в сравнение с преди години, но все пак има още върху какво да се работи. Малко по-назапад от тебе, един от световните предприемачи, Ивайло Пенчев, измрънка много сериозно. Не знам дали сте запознати с историята. Да, но той не само мрънка, той действа по много фронтове. Така че на такива хора бих казал, че е позволено да мрънкат. Добре. Не, аз примерно бих казал да кажем. Позитивно мрънкане. Може от НАП да се оплачете, да кажем. Ами, това е междувременно супер забавно. Аз с държавна администрация никога не съм имала проблем, защото винаги влизам с усмивка и добър ден и винаги ми се отговаря за същото. И честно казано, мисля, че е въпрос на отношение. И аз мисля, че е така. Защото наистина никога не съм имала проблем. Споделям. Никога не съм разкатавала. И аз потвърждавам, дори при нас в развитието, нали, има много неща, свързани с администрация, проверки. До сега срещаме много добро отношение. Да, но да продължава да бъде така и да продължава да отношенията между хора, които са избрали да бъдат извън стандартни бизнеси или пък стандартни бизнеси по различен начин, да не им се пречи от администрацията. Да се помага. Кариера в България, защо не? Бяха ни на гости на Мариела Станулова и Злателина Бежева. Успех, момичета, ви желая и ще видим на форума, може би на автърпартито. Благодаря. Освежи лятото с